Здравейте, намирам се на Елените. Днес следва Емине Ултра. Първо издание. Яко състезание на морето. Самото състезание няма да го снимам най-вероятно, но ще снимам малко преди него и след него. Като тук ще има яка конкуренция днес. Братята Жекови и още доста силнички бегачи. Сега остават 40 минути точно до старта и отиваме да огледаме стартовата зона и какво предстои. След това започвам загрявка след 10 на минутки. Мисля да загрея хубаво, защото няма да тръгвам много навлечен. И така, чувствам се свеж и добре. Скоро не съм се състезавал, поне 3 седмици откакто не съм. Последното беше Беласица, където ми се наредиха картите и успях да го спечеля, но днес, за да го спечеля, просто трябва много да ми се наредят картите с тези силни драсти, с тези силни бегачи, които са на фона на ето тази гледка. Ах, морето! Ах, морето! Благодаря! Тук се има две места, ясно. Надявам се, хайде да завърша! Хайде да не те виждам. Местната мафия вече е тук. Номер едно. Здрасти. Кой сега е номер едно? Как сме? Добре, бе. И твое? Не е лош. 9-9. Ако не ми хареса, че го сме на 6-6. Да. Както говорихме да се снимем. Много взривяване на хайдушките. Малко проблем с това и не знам колко ще не те стане. Е, ти много бързо след Беласицата хайдушките. Ама хар там. Нагоре се пребих, човек. На качването се пребих. И това е, защото не си, бил си още леко изморен от това. Да. Нищо, бе. Днеска при жените ще е лудница. Да. И при мъжете. Да, и при мъжете. Оп. Аз по време на това няма да мога снимам, а сега преди и след нещо да наваксам. Е, наваксай. Ти днес ще натиснеш ти свежарка сега. Чувствам се добре. Се снежи ли сам си? Да, снежи. Децата са в хотела. Пак. Ага. Е, това е много добре. Ще ходи взема. Едната за състезанието. Здравей. Е, тук трима аматьора. Шампиони. Аматьорчета. Как сте, момчета? Добре, ти? Супер. Искате ли тук по един орех от на шабан да пробват? Да, орехите. От на шабан после? Да. После. Не сега. За възстановяване. Да. Миро. Аз по време на състезанието няма снимам, а преди и след. Купувам. Да. 5 кила. Веднага почта бизнеса на място. Тук съм говорили ги се от него? Да, видяхме се преди. Как е? Здрасти. Очаквам от тебе избухване днес. Да видим. Сериозно. Всички се очакваме. Случайно да имаш нож да си срежа тук едно нещо. Не си носиш ножа днес. Си носим ножа. Може да бягаме на ноша, но не и с него. Взехте ли си? Взели сте ги вече. Взели сме старчите пакети. Това дали има гардероб на старчина? Има, има, да. Има много хубава организация, така че. Мене ще видим се. Айде. Успех. Сорихчета. Да бе, тук да имам храна за изпът. Няма дълго днес. Да. Ай.
и Снежи финишира с малка болка в крака. Много папараци и много нещо. Какъв як финал, а? Е, това беше финал с 360 градусова снимка. Специално за Снежана. Финал. 4 часа и 30 и няколко минутики за мен. Много съм доволен. Но тук съм с Цецо и искам да го питам. Цецо е мой приятел, който ми помогна с квартирата този път. Искам да го питам няколко неща. Как беше за него? Здрасти, Цецо. Как беше днеска за тебе това преживяване? Ти от тази година ли си в играта? Тази година, да. От тази година съм. За мен това е трето състезание. Беше безумно красиво. И за мен е много важно това състезание, защото самата идея за Коме Мине ме тресе от няколко години. И да мога пак да мина през Мине беше просто феноменално. Много красиво. Чакай да го взема. Тази година ли започна с състезанията? Да, това ми е първи сезон. Реално от 30 август, от рождения ми ден, се подготвям целенасочено за състезания. И мога да кажа, че е голямо удоволствие и е много приятно. И е зарибяващо, повярвайте ми. Как са краката? Ами, в момента краката са доста зле. От 10-я километър бягам с плюски, но част от играта. Грешна стратегия относно екипировката този път, но и това ще мине. Уроци, уроци. Да, точно така, наистина това са уроци. Не подценявайте чорапите, при мен този път те изиграха шега, но въпреки всичко съм доволен. Какво ти предстои от тук нататък? Тук нататък възможно по-често ще ходя на състезания. За до година съм планирал може би около 15. Сега се каня за едно състезание в Гърция на 17. Живот и здраве, съм там на 17, 40 км. Пък да видиме. Пожелавам ти успех и все пак бъди умерен в нещата и се наслаждавай на... Много благодаря. ...на експириенс. Три бързи въпроса. Семейство Пенови, между другото. Семейство Пенови. Кажете, ние с Пламен си побягахме днеска, макар че той ме изряза накрая след 20 км. Кажете малко за днес, как беше? Днеска беше супер, много яко търсе. Много добре са го направили организаторите. Чудесна организация, пунктовете супер, трасето яко. Иначе за мен беше готино, беше его. Аз бях добре, стъпах на криво. Истината е, че до 18 км се движих по план. Имах в главата си идея за доста по-бързо бягане от това. Заболя мъглезана, реших да се пазя и общо взето си го докарах с комфортно темпо до финала. Пак доста добре, 20 минути преди мене с среден пейс, 5 и... Не съм го гледал още колко е. Даже качих стравата, ама не съм и отварял да разгледам. Не знам колко. Доволен съм. Скромен си, за 8 и 5 минути на Витоша 100, скромен си, да. Абе, от 8 и 5 до Витоша до сегашната ми форма има година и половина тренировки разлика. Сега съм вече доста излязъл от форма. Скромен си, добре. Не, реалист съм. При теб как беше? Много добре, супер добре маркирано на трасе. Беше много красиво на Емине. Аз даже се загледах за 2-3 секунди и оп, щях за малко да падна в пропаста, но беше много хубаво. Някъде към 10 км преди финала настигнах радио, обаче много ме заболя крака. Нещо си направих на десния палец на крака от обувката и едва съм ги изкарал последните 10 км. Ти коя стана реално? Четвърта. Настигнах я, ама не успе. Да, днес сме комплект. Иначе беше супер, много съм доволна и идеален завършек на годината като цяло. Кратка беше твоята година. Поздравления за К3, там направи много, много яко бягане. Мерси, мерси. Аз съм доволен, но... Човек, който ще... Да, може повече. За Витоша 100 мислила ли си? Мислила съм, трудно става и двамата да тренираме за Витоша 100. Ще видим. Единия трябва да гледа детето. Тук май зададах неподходящ въпрос, а? Един от двамата бяга. Втория гледа бебето. Добре. Пожелавам ви следващата година да бъде още по-яка и... Мерси.
Да се виждаме. Ще се виждаме, как? И да те изрежа аз другия път. Шегувам се. Пожелавам ти го. Не бе, няма как. Пожелавам ти го. Ти ме изразва на качването до Черни връх. Ей, да, да, да. Добре, така, значи, добре. Отменям пожелания. Я кажи за губенето на форма, какво си гледал като проучване и въобще за колко време според тебе се губи форма? Ими между 3-4 седмици, ако не правиш нищо справно целящия спор, да кажем за бягането, би почнал да излизаш от форма, ако 3-4 седмици не бягаш изобщо, изобщо. Преди това по-скоро не мога да кажа, че ти губиш форма. Да, тялото ти може да няма бегаческия тонус, ако не бягаш, но специално да губиш форма няма да изгубиш, ако 3 седмици не бягаш изобщо. Тоест, ако правиш по 50-60 км, това даже... Преди състезание е супер. За мен това е много работещо бен последните една-две седмици преди състезанието. Това не е малко бягане. Макар, че за Витоша виждаме, че не е баш така. Там се прави други обеми. Ама, Витоша е 100 км, много само бягане. Там нямаш къде да възстановиш. Там тръгваш и бягаш до финала. И тренировъчният подход за Витоша е малко по-различен. Има и прави, че за мен Витоша примерно беше 8 седмици по 200 км. И последните ми две седмици бяха 140 и 120, да, които в процентно съотношение са си ни 30-40. То от 200, ако паднеш на 50, ще е някакво криво, нали? Ами то ми се бяга. То това е, че аз примерно преди Витоша толкова съм пикнал, толкова съм се натренирал. Тялото на мен ми се бяга, не ми се стои, да, на едно място. Няма как да знам дали е по-добре да бягам 50 вместо 120 предпоследната седмица, да кажем. По-скоро можем да гадаем, ама и двата случая не мисля, че разликата ще бъде много голяма. Има ли го и при тебе това нещо? Аз като бях свикнал да правя по 30 км на ден, имах 2-3 седмици по 200 км и после един вид автоматично ми се бяга, както ти казваш. Е така, просто се прави. Еми, ти можеш, ти, като... 30 км. Да, ти като влезеш във форма, тялото ти го иска. То затова е много важно за... Всяко едно състезание, затова блока е 2 месеца, не е 2 тренировки в една седмица или само за силното желание. Ти адаптираш мускулите и тялото ти за съответното натварване. Примерно бягане като днешното не са толкова естествени за мен в момента, защото аз тренирам на пътека основно, ходя да бягам в парка и с две бягания в планината не става да се натренирам по този начин. Същото е за Витоша, ама тогава аз тренирам за специфично състезание и тялото се адаптира. Това е препоръка към всички, всъщност, които този прословутия тейпър, което казва, е, че ти просто трябва да си починеш за състезанието. То състезанието е 2 месеца обикновено, просто деня на състезанието, кое да си покажеш формата. Аз наблюдавам, аз също правя тази грешка много често, тази година ми се случи няколко пъти. По-скоро хората не успяват да се представят добре в съответния ден, просто защото отиват невъзстановени. Ти ако не си тренирал 2 месеца назад във времето правилно или за съответното усилие и се напънеш последните 10 дни, по-скоро ще отидеш уморен, което пък ще изяде от резултата. Така че ако тренираш 50, 60, 90 км обем за дълги бягания, не мисля, че ще изяде нещо. Особено хора като нас, които вече имат опит. Какво предстои за теб? Това ли беше последното ти състезание за годината и имаш ли някакви конкретни планове пред себе си? Аз и на Катри казах, че повече няма да пускам състезание. В рамките на 3 седмици отидах на Софийския маратон и дойдох на Емине. Аз не знаех, че си бил на Софийския. Какво направи там? 2.48 бягах. Отидах на Софийския маратон, буквално от днеска за утре. По същия начин, по който дойдох и днес. И съм доста доволен, защото повече от това, което бягах, знаех, че не мога с моментната форма. Да видим. Това 4 и колко е? 4, 2, 3.59, примерно някъде там, да. Доста. Ама сгънах 25 км на 3.50 и 17 км на 4.15 пейси, просто... Е, от пътеката, после напъване на К3 и после Софийски маратон, като че ли не е най-оптималното, нали? Не, изобщо не е оптимално. Аз не бях и тренирал, не бях подготвен, не бях и починал. Аз отидах на Софийския маратон с 100 км за седмицата. Събота имах средно дълго, 90 минути, неделя отидах да бягам Софийския маратон. Ама така или иначе, защо го казвам това, какво предстои за мен? Планирал съм си да направя много силен офсизън. Аз обичам да тренирам с тежести, обичам да карам колело, да използвам крос-тренажора много зимата, защото то е най-близкото до бягане, което можеш да правиш в залата, което не е бягане. За добрите планински бегачи пантят, а крос-тренажора реално е пантене на машина. И за мен това има много добър ефект. Планирам да кътна, да сваля 3-4 кг. Наистина искам до година да съм толкова слаб, колкото не съм бил до момента. Да видя това как ще ми се отрази.
и до година целите са ми 2.35 маратони под 8 часа Витоша. Това са ми до средата на годината. Ако ги изпълня, сигурно няма да ми се бяга второто полугодие. Тоест маратона ще е преди Витошата, да разбирам. Бих се опитал да бягам нещо преди Витоша. Ако не стане, ще го оставя за края на... Той ще даде за Витошата. Еми да, да видим, не знам. Може и да отиде за края на годината, зависи как се развие. Да не казвам голяма дума, но това са ми целите за следващата година. Защото просто Витоша много ме кефи, за да не я бягам все още. А пък маратона ми става се по-интересен като тип състезание. Защото е много лесен за измерване. Там знаеш какво трябва да тренираш, знаеш как да бягаш състезанието, просто трябва да го направиш. Ти ме кефиш, ти си от малкото хора. Не малко, не са малко, но обикновено те са хората с добри резултати, които се кефат на тренировките. Не просто да ходят на състезания всяка, но да си имаш тренировачен сезон без състезания. Ти си един от тези хора. Аз това съм го казал и на много приятели, че ме кефи да тренирам и да бягам. Да. Даже състезанията чисто ме натварват, защото като не се получи, после общо бяга. Да. Можеше да се стоя на топло, да бягам в парка, а аз просто обичам да бягам. На мен това ми доставя удоволствие. Значи един тренировачен блок е нищо повече от някаква идея как да се развият 1-2 месеца. Но мен ми е толкова яко да бягам, че нямам нужда от състезания изобщо. Преди тази Витоша аз нямах 2 години състезания и не съм се чувствал зле от този факт. Но пък избухна подобаващо. Ема, аз бях много натрениран, бях много подготвен там. Няма да скромни, че бях много як. Пламка, благодаря ти за това мини интервю. Продължаваме напред и удоволствие. Ти си вдъхновение за мен. Едно от първите ми състезания на Беласица. Аз тогава бях много, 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 много след тебе. Ти го спечели. Така че да знаеш, че си един от хората, които ме е така мотивирал и ме е вдъхновил за бягането. Така че продължавай. Пак заповядай. Мерси, успех на теб и поздрав на всички. Айде. Тук съм до шампионите, които между другото им взех коронката днеска. Шампиона, не шампионите. Шампиона е само един. Добре, окей. Еми, добре, и така става. Но искам да попитам братя Жекови, които днеска след миналата седмица направиха рекорд на хайдушки пътеки. Днес тук бяха даже още по-добре. Как се чувствате, момчета? Как сте? Ами, честно ти казвам, след хайдушките изморени, но пък тук е по-равнино, няма чак толкова изкачване, което се получи пак хубаво бягане. Може би заради това, защото там е повече изкачване, тук е по-равнино, така че добре се получи. Как беше трасето за тебе? Страхотно. С тия гледки тук по морето, хубаво. И с равнинната част, бегаемата, бързата, беше добре. Жоре, при тебе? Ами на хайдушки ние напъхме на 100%, това позволи тук да направим също едно добро бягане. И причината също, че тук само добро бягане е, че няма много денивилация. Понеже ако им беше като на хайдушки, ще да е още по-тежко. Но това позволява да се направят две състезания в една седмица. Кой е по-свежи от двама ви днес? И може би Георги беше по-свеж. Защото аз имах едни проблеми след 30 км, едни кризи, болки в мускулите на краката, бедра, задно бедро и доста стискане, така че той изглеждаше по-добре. Ама аз успях през седмицата да възстановя, аз бях на гости при бабата, тя готви хубаво, гледа малки, аз имах възможност да спа и успях да възстановя. Там е... Имах едно пътуване, което 3 дена не можах да спа, може би и това се отразило. Но... Каква е вашата тайна? Кажете, има ли някаква тайна за доброто ви представяне? Те са различни. Може да, нашите дисциплина, тайни. тренировки, пак тренировки. Не, е вярно. Печели това, който най-много кръшка от тренировки. Това е тайната. Няма тайна. А добре, аз забелязвам, че много готино ви се получава да бягате в тандем. Това помага ли ви да бягате в тандем? Не, ви със сигурност не пречи. Със сигурност не пречи. Не знам колко помага, но не пречи. Помага, аз мисля, че помага, винаги е по-добре, като има някой да те дърпа. Или да бягате заедно. Редувате ли се? С кое? В смисъл единия да води... Приоритетно Георги води. Тоест на 80% от дистанцията, да кажем, хайде, защото има в часи, които и аз водя, но поне тази година така се получава. И не, който е, се чувства добре, излиза си отпред, бяга си, другия гледа да държи и така. Не се редуваме. Добре, какво предстои за вас от тук нататък? Тази година има ли нещо? Сега не, вече не. Може би до година вече ще... Сега почваме зимния сезон, може да починим малко, след което зимна подготовка и вече се подготвяме за до година. Целите вече са до година.
доста станаха състезанията за тази година, достатъчно са. Ще може би ще починим малко и ще почваме подготовка за следващата година. И последен въпрос. За първи път тази година, понеже си ви следа изкъсо, направихте много хубав лагер на Белмекен. Какъв е ефектът от него? Може ли по едно-две изречения за лагера? Ами със сигурност се отразява положително. Там само атмосферата, която си, нали, да оставим, че си на 2000 метра, тренираш на 2000 метра, но си обезпечен от други неща, не мислиш за работа. Както при нас, нали, ние си работим и тренираме, когато имаме време, нямаш психическо натоварване от служебни задължения. Всичко това се отразява положително. Тоест ти си фокусиран само върху бягането, само върху тренировките, още повече съня, на обяд имаш време да поспиш, да направиш следобед втора тренировка, другия ден да си пак да си направиш две тренировки и това се отразява много положително. Има, определено има ефект, нали? Със сигурност има ефект, най-вече от това, че си обезпечен всичко друго. Мисли само за бягане и си фокусирам върху това. Поне аз така се чувствах, там след 10-ти ден си бях вече влезнал в един ритъм и се чувствах, така не съм се чувствал другаде. Лагера го направихме благодарение на Българската федерация по лека атлетика. Нали, те бяха инициатори за това нещо. Успяхме да отидем, да се освободим от работа, като изключим, нали, надморската височина, която там е много полезна, знаете, за всички спортисти. И това, че се ударен само на бягане, както каза Тенчо, това е най-големият плюс. Не мислиш нито за работа, нито за нищо абсолютно. Сутрин ставаш тренировка, на обяд спиш, след обяд пак тренировка, вечерта спиш и това се повтаря всеки ден. И си заобиколен само от бегачи. Нали, темите на разговор само за бягане. Ти си фокусиран единствено само върху бягане. Само спортисти, да. А добре, един въпрос свързан с това. И вие като се качите горе, трябва да се адаптирате. А като слезнете, трябва ли да се адаптирате също задолу? Еми сега толкова задълбочено не съм имал толкова много лагери, да кажа, но от скромния ми опит, да, долу пак трябва да направиш една климатизация и вече, да. Аз мисля, че всеки организъм би реагирал по различен начин, но със сигурност трябва, да. Ти като смениш обстановката, то най-малкото там е хладно, много е хладно и свикваш на едни студени температури. Като слезнеш долу-долу е топло, то ти трябва адаптация и към това нещо, не само към надморската височина. Климатизацията за температура се прави до 3-4 дни, така че. Поздравления, поздравления, страхотен сезон. Малки, иска ли да каже нещо за зрителите на бягащия подкаст? Много му хареса микрофона. Кажи нещо. Кажи нещо, тати. Продължаваме. Продължаваме към награждаването. Браво. Браво на Давид. Браво. И тук се опитвам да взема интервю от Надето, Надежда Ангелова, която спечели безапелационно сред жените. Завърши на 20 или 30 секунди зад мен и направи едно феноменално поредно бягане, при положение, че предишната седмица бяга на хайдушки пътеки. Тук тя сподели, че този тип бягане, става въпрос за Емине Ултра, много и допада, защото е доста бегаемо, подобно на Вито 600, и определено се чувстваше доста добре и щастлива от победата си. Съжалявам още веднъж за микрофона ми. Ще се постарая следващия път това да не се случва. Миро и Мария, поздравления. Първи на 28 днес. Как беше днеска за вас? Ще започна с дамата. Ами, като цяло беше много готино трасето. Много ми хареса, много е красиво. И до към 15-я километър бягах. После реших, че малко ще разпускам на останалата, защото нямаше смисъл просто от повече зор. Ти няколко години, колко пъти печелиш Вито Шаран, едно от най-предизвикателните състезания с катерене около София? Мисля, че пет. Пет. И сравнение с Вито Шаран, това как беше за тебе? Ами, там все пак си давам зор. Ами, там мен ми харесва повече, защото има много изкачване и това ми харесва. Ама пък тук беше по-лекичко дойде. Така че и двете си има черно, по-скоро Витоша ми харесва повече. Тоест катеренето е твоето нещо? Определено, да. Добре, Миро, ти в свободното време просто идваш да спечелиш първо място на трейл бягане. Често казвам, като разбрах за това състезание и му видях денивелацията, ми напомни много на Луско сърце, а Луско сърце ми е любимото трасе, така че нямаше как да не пробвам. Мисля, по-скоро да бях пропуснал хайдушките пътеки, но да бях дошъл тук, да, така и направих. Не пропуснах хайдушките, дойдох тук, обаче наистина смея да твърда, че това трасе
много наподобява лъско трасе и много ми хареса. Яко е, нали? Много яко. Особено там около нос Емине. Като видиш синьото море, зелено. Страшно, да. Много уникално. А какво стана с Иван Сираков миналата седмица? Там не, малко не ти достигна да го биеш? Ами, честно казано, без въобще да съм пипал планинско на тази сериозна денивация за тези километри, ми беше много тежко. Тръгнах бързо, между другото. С асфалтови ли беше? С асфалтови, да, аз бягам само с асфалтови на планина, независимо къде. Единствено, може би, бих обул планинско на ориентиране. Та, тръгнах бързо с идеята да го изръса, обаче Сираков си е много опитен в планината и, не, и си е на ниво, не трябва да го подценя. И си го знае, да. Та, реално на второто изкачване просто ме подмина, не можах да го отговоря и си казах, е какво толкова, и второто място си е призово място. Добре. А какво предстои пред вас? Последен въпрос. Какво е следващото нещо? За мен е много сериозна почивка. Почивка? Да. Аз смея да твърда същото. Просто имам нужда за почивка. Евентуално бих бягал на полумаратон Бургас. Който е след 2-3 седмици. Значи много сериозна почивка от една седмица и после пак, нали? Ами, аз тренирам академично гребане и ще трябва там да натиснем малко повече на силовата подготовка, штанга и такива неща. Което... Бре, и каква, каква почивка? Ай, поне десетина дена ще почиваме. Добре, пожелавам един много як сезон 2025-та. Благодаря. Благодаря, аз също бих се радвал най-вече на подобрение на личното в маратона. 2016? Не, не. 2019 пак ще е доволно. Добре, айде сега да ви награждават. Благодаря за интервюто. Тук съм с Сашо. Човека за мен е с, може би, феноменален прогрес и избухване. Тъй като преди години бяхме горе-долу на едно ниво, ама сега не мога му стъпа и на малкото пръстче. Поздравления, Саши, за днешното бягане поредно. Благодаря, благодаря. Да. И за Катри? Катри беше по-силно със сигурност, отколкото. Днес макар, че и днес се получи добре, въпреки че не съм тренирал последния месец, особено специфично за, за това състезание, за закриване на сезона стана доста добре. Да. На 9 минутки зад джековите, мисля, че си доста добре. Имай предвид, че те силно смогат да напланат значително повече, те са го правили просто на по-лежерно темпо според мен. Нали. Сигурно смогат да свалят още минути, отделно, че са изморени от хайдушки все пак минат седмица. Така че. Как ти се стори тук състезанието, трасето? Трасето много ми хареса, аз затова се и записах, защото гледах, имаше един пич, беше правил видео с колело и гледах, че трасето е много приятно, хубаво за бягане, със сигурност го препоръчвам на хора, които обичат да бягат бърз трейл. Това е може би едно от най-добрите места у нас, със сигурност. Хем има денивелация, хубави изкачвания, хубави спускания, отделно имаше и хубави гледки, нали? Доста. Много хубаво трасе, организацията беше топ също. Кажи ми, моля ти се, каква е тайната ти за такъв сериозен напредък последните две години? Има ли тайна? То няма тайна, просто се натрупват годините и ставаме по-обрити. Също ще стана дошли много по-обър със сигурност от това, което е било преди две години, примерно там, не знам, преди три ли почнахме да се създаваме с теб. Но не колкото тебе. И явно прогресираме една идея по-добре, да, но... Давайте. Не знам, просто ето, да се научиш, аз съм ти казал и преди, нали, да се научиш да бягаш леко, да конкретно сега за това състезание със сигурност би помогнало, нали, да бягаш и повече равно, макар че си напоследък го правиш. Просто при мен последните, особено последната година е доста по... доста повече това бягане, защото тренирах, нали, първо за Витоша, след това за К3 и вкарах малко по... малко повече денивация, но не кой знае колко, основно си бягам в парка. Като че ли си доста по-фокусиран, когато става право за състезания и за тренировки за тях? Със сигурност, да, съм ти казвал на тебе това, че ти не го правиш и много си в разнопосочни посоки опитваш, нали, хем приема за маратон, хем за хайдушки или нещо е такова, нали, което няма как, сега хубаво е да си направиш едни-два месеца подготовка за едно състезание, да еш да видиш, нали, какъв е резултата. Сега конкретно за това състезание определено съм го направил. Използвах общо взето от К3, нали, какво е да. Минали си каквото е останало. Последния месец си бях леко. Мога да кажа, че съм имал една по-такава специфична тренировка, като за това трасе да видя, нали, как се чувствам на някакви такива по-леки качвания и спускания. Може ли да се каже, че бягането ти на К3 отговаря на бягане
около малко под 8 часа вид, 6 или там някъде. Не, не бих казал. 8 и 15-20 км нещо такова, но много трудно е да сравнява. Това е съвсем различно. Съвсем различно трасе, различна подготовка изисква. Не мога да се сравня така, но може някаква ориентация, нали, примерно. Според мен 8-15-20 нещо от този сорт. Какво ти предстои, но преди да ми кажеш какво ти предстои другото нещо, ще пускаш ли Витоша 25? Да, нали, ако всичко е наред, със сигурност знам и от тази година, нали, се представих на добро ниво, но още тази година знаех какво, по време на самото бягане си видях някои грешки, с които можех да сваля още тази година, примерно 3-4 минути. Със сигурност до година, ако всичко е наред и успея да тренирам, бих пуснал, от което тази година успях да направя за там по-специфична подготовка едни 5 седмици, само което е малко. Да, имам желание, ако всичко е наред, със сигурност ще я пусна, от което там вече конкуренцията става все по-сериозна, което е много готино. Сега? Сега какво предстои? До края на годината вече едва ли ще пусна нещо. Вече за март, април ще правя някакъв план за някакъв трейл. Ще видим, не знам. Скромен си, както винаги, но пък имаш невероятни резултати за сметка на това. За нашите стандарти биват резултатите, да, не. Според мен не е нещо особено, но да. Поздравления, истинско удоволствие. Днеска побягахме малко с тебе, въпреки че беше много малко и след това вече не те видях. И ще се изкефа. Ще някакви състезания, да, няма как ще имаме за всички още. Да прихвана малко от твоя прогрес, но да видим за другата година. Добре, надявам се. Айде, но тук са най-важните хора, без които това състезание нямаше да се случи. Организаторите на Emine Ultra. Как решихте, всъщност, може ли да се представите първо преди всичко? Здравейте, Иван Пачев. Аз съм Константин Василев. Как ви хрумна идеята за това състезание? Бягайки по трасето на Emine Ultra. Еми да, както каза Иван, ние сме родом от Бургас и от региона тук и много пъти сме бягали в местности, които сега бяха трасета състезателни. И общо взето любовта към бягането и това, което природата ни предоставила. От там дойде идеята. Нещо, което много ми хареса самия, освен подбора на датата, много подходяща дата, когато няма други състезания, когато тук района е по... няма чак толкова много хора, както през лятото. Нарочно ли го направихте по това време на годината и смятате ли другата година пак да е по това време? Датата избрах Коцито. Съобразя, нали, с и други състезания, тъй като ние сме ново състезание, нали, да не сме прекалено близо с някои от наложените състезания, да, така. Да, вече надяхме се времето да е хубаво, както сега беше цялата седмица и днес беше супер времето. В годините назад сме следили, че времето е устойчиво за такива състезания. Не е топло, не е много студено. Мисля, че е подходящо за следващата година. Дали, ще видим как. Дали пак ще е същото. Иван трябва да реши кога ще бъде. Дали, общо да решим да умислим плюсове и минуси. Моето мнение е, че времето е подходящо за нашето състезание и мястото тук е прекрасно. Имаше ли някакви големи трудности, с които се сблъскахте сега? Ами, много големи. Трудно беше да го организираме. Много труд. Много труд. Но... заслужаваше ли си, е важният въпрос. Сега, на финала, когато се завърнах от... нали, подкрепителните пунктови хора, които ме познават и бяха финиширали, всички просто казват, че са възхитени. И мен това много ме зарадва.
което показва, че хората, щом като са доволни, значи сме се справили наистина добре. И трудът ни е удовлетворен. Пожелавам ви наистина да градите върху това нещо, защото то с годините стават нещата. Наистина наградите и всичко, което сте направили, нали, като човек, който участва на състезания, са на ниво, така че поздравявам ви за цялата организация. На мен също, особено момента, когато на носа ми не видях зелено-синята вода, беше специален. И пожелавам другата година отново да направите още по-яко състезание. Надяваме се. Мисля, че състезанието ще става все по-добро, макар че като за първа година летвата е доста високо вдигната. Благодаря на Иван и труда, който положи. И на всички други хора, които участваха, защото наистина страшно много хора участваха в предварителната организация, в реализацията в самия ден тук. Мисля, че ще се справим за напред. Да е така. Супер. Продължа. Последно да благодаря специално на екипа Цветелина Тодорова, Мартин Пацеков, които просто бяха перфектни и свършиха изключително много, много работа. Това състезание да изглежда по този начин толкова добре и всички да го харесват толкова много. С любов към детайлите. С любов към детайлите, точно. Наистина те го направиха с любов. Благодаря ви, благодаря ви още веднъж и продължаваме напред. Благодаря.